Здравейте, приятели! Днешното видео започвам без грим, защото съм планирала да тествам няколко нови четки, които са от дрогерията и да ги сравня с тези, които използвам от дълго време и са малко по-висок клас. Също така ще ви разкажа какво се случва около мен напоследък и защо видеята в канала закъсняват, така че нека да започваме! Последният епизод от поредицата Двойници, където сравнявам бюджетни и по-висок клас продукти, ви казах, че съм си поръчала доста нови четки, които са от дрогерията. И всъщност вдъхновението да тествам нови дрогерийни четки дойдоха от тези, които са много красиви и са от Essence. Аз лично си ги поръчах от Notino. Не съм вързана с тях по никакъв начин за това видео. Другите четки, които съм избрала за очния грим, са на съвсем различна марка, но като цяло тези четки привлякоха вниманието ми и от дълго време демнех да успея да хвана и двойната четка за очи, също и ъгловата им, но в доста сайтове са изчерпани точно тези четки и аз самата на място в дрогериите, тук специално в Холандия, не успях да намеря тези четки, така че се отказах и след малко ще ви покажа другият бранд, който ще видите в това видео и ще представлява дрогерийната страна. А четките, с които планирам да ги сравня, са тези, които използвам от 5 години на Цуева или Зуева, Цуива, както и се произнася, това е тази немска марка, която се появи неотдавна. Аз мисля, че си поръчах техни четки в първите им години, когато цените им бяха една идея по-ниски. И комплекта, който имам аз, е с най-основните четки, които може би голяма част от нас използват всеки ден. Има четка за пудра, има четка за фондютен, ъгова, такава, която блендира и е подобна на MAC 217. И честно да си призная, аз също съм и по-голям фен от 217 на MAC. Доволна съм от тях като качество. Ако и вие сте тествали марката, ще се радвам да споделите с мен в коментарите. Също ако сте тествали гримовете им, мисля, че за мен следващата стъпка ще бъде да тествам нещо от грим продуктите им, защото има страхотни палитри и освен това не са на прекалено недостъпни цени, за разлика от четките, ако сравняваме. И много харесах този комплект на Essence. Също първата четка, която някога си купих в живота, беше на Essence. Те изглеждаха тогава съвсем различно, сега определено видът им е много луксозен. И наистина съм супер развълнувана да тествам тези четки. Докато нанасям продуктите, ще си говорим и ще ви разкажа също и за други брандове, които съм тествала от дрогерията и какво ми е мнението за тях. Така че сега започвам с нанасянето на фондютена. Да използвам BB крема на Миша първо и ще нанеса на тази половина всички продукти с дрогерийните четки, като няма да ви показвам близки кадри на грим продуктите, ще видите списък в края с всичко, което използвам в момента в ежедневието. Това ще е кратък апдейт, които са ви любимите продукти за грим в момента. И сега нека да започваме. Първо искам да ви кажа, че за мен ноември месец беше доста предизвикателен. Мисля, че в един от последните влогове споделих, че като цяло лаптопът ми имаше много проблеми и мисля, че проблемът не е бил зарядното със сигурност, защото отново се изключи и в момента работя на лаптоп, който е на една моя много близка приятелка, така че съм и супер благодарна, че ми го е взела. Трябваше ми лаптоп, защото тази седмица имахме изпит, който между другото също не протече както беше планирано. И не протече както беше планирано, имам предвид, че използвахме онлайн платформа, която заби на всички ни. Ние сме само 10 човека, които сме с специализация маркетинг. Така че бяхме много изненадени, че като цяло са решили да проведат нашия изпит онлайн, тъй като знам, че има някои изпити, които се провеждат на кампуса при нас и ние сме достатъчно малка група, за да бъдем сложени дори в по-малките зали, ще има достатъчно разстояние между нас. Но беше онлайн, системата заби, имахме доста така голяма паника около това, според мен беше най-лошото нещо, което може да се случи за какъвто и да изпит. На мен ми се е случвало първата година, когато не успях да се регистрирам, защото тогава пък се регистрирахме в една система, след това имаш отново грешка тази система и решиха да премахнат това правило да се регистрираш сам за изпити. Определено не винаги технологиите работят в наша полза и така беше малко по-деликатна ситуацията, но бързо реагираха, така че направих изпита. Надявам се да съм го взела, защото по мои очаквания
беше по-лесен, отколкото си представях. И ако съм приключила с него, това означава, че с повечето неща около тази година мога така да си взема почивка, защото е краят за тези курсове. Има един, който приключва януари месец, но за това ще си говорим повече в влоговете. Тази четка определено яде адски много от продукта ми, защото обикновено количеството, което нанасям на ръката си, това минималното, което използвам всеки ден, ми стига и за двете половини, но сега ще сложа мъничко отново. И тук, където имам едно несъвършенство малко, не успя да поприкрие добре, но на усещане и допир до кожата е почти идентична с тази на Суева. Според мен четката нанесе добре продукта, но ми се искаше да бъде по-малко количество, т.е. това, на което съм свикнала. Сега ще се опитам да използвам количеството, което използвам по принцип за половината лице, стандартно с четката на Суева, и ще нанеса с нея продукта. Четката на Суева е малко по-обла, но не смятам, че това е някакъв претекст продукта да се нанася по-добре. Не знам дали се лавя на камера, но ето, вижда се много добре как взела съм мъничко от продукта и въпреки това се вижда пласт на лицето ми, т.е. четката не го поглъща, ами го нанася върху кожата. Не беше така с четката на Essence. И двете са чисти, така че няма предпоставка като цяло да бъдат сравнени различно, но според мен тази четка дава по-добра покривност. И е четка, която харесвам за нанасяне на по-течни и на по-като цяло гъсти фони тени. Така че е сравнително универсална. Когато е насъбрала стабилно количество фони тени, започва да остава черти. Не е безпогрешна. Но пък това като цяло си е на моя отговорност колко често ще я чистя. И като говорим за почистване на четки, преди аз бях невероятен маняк на това да си мия четките поне два пъти седмично. Сега може би защото имам повече, го правя веднъж седмично, понякога на две седмици, колкото и гнусно да звучи. Но сякаш не намирам разлика дори да го правя по-често. Смятам, че от към хигиенна гледна точка не е проблем дори да го правя на всяка втора седмица. Но преди години бях в истерия при мисълта, ако не си измия четките след три ползвания, например. Мисля, че не може да се улови много, но като цяло тук кожата има по-добра покривност, въпреки че използвах по-малко количество. За тази част използвах два пъти от BB крема на Миша. И сякаш тук, дори като погледна тази част на лицето ми, порите са по-замазани, докато тук изпъкват. И сякаш самия продукт от тази страна е по-глансов, а тук е по-матиран, което е странно. Но определено не харесвам факта, че четката е много продукт. За мен това е много важно. Заради това не харесвам и гъбички като цяло за лице, защото смятам, че нанасят много красиви продукта, но ядат също много от фондютена, а пък все пак не винаги съм готова да си купя нов. И сега ред на пудрата. И сега тази четка е малко мръсна, признавам си, но това не означава, че ще нанесе продукта по-добре или по-зле. Просто забравих да измия нея, така че извинявам се за което. Тази четка обаче е супер мека. Води се powder brush, т.е. за пудра. Малко по-плъска е четката на Суева, това е може би разлика. Но според мен е също толкова пухкава. Може да използвате такива пухкави четки, ако например пудрата ви е по-плътна. А ако например е по-лека, аз лично предпочитам такива, които наистина добре загребват. Ето така, взимам, след това изтръсквам любимата ми пудра на La Roche-Posay и нанасям. Като цяло по принцип винаги първо потупвам, за да може пудрата да се нанесе на лицето и след това вече с по-приглаждащите движения. Според мен тази четка е страхотна за нанасяне на пудра. Аз лично бих я използвала и за нанасяне на руш. Мисля, че добре би паснала, ето така да се нанесе. Поне на моето лице пасва. Честно казано, това е най-малко любимата ми четка от целият комплект на Суева, защото просто смятам, че наистина много малко улавя от пудрата и така доста леко я нанася. И дълго време се беше недокосната от мен, след това малко я преоткрих. И
Въпреки всичко си предпочитам четката на Кико, която е определено по-бюджетна от тази. И за четката за коректор не ви споменах, винаги използвам тази, която е Setting Brush на Adiotechnics. Просто реших да натърся двойник на тази четка, защото за мен за коректор е невероятна. Препоръчвам ви горещо да я тествате в това действие, защото някои хора използват за хайлайтер, други за пудра под очите. Аз не използвам пудра под очите, освен коректора. И знаете, че нанасям обикновено коректора преди фоня ден. Смятам, че спрямо продукта пудра, тук не мога да излуча победител. Обаче, отделно дори след като сложих пудрата, си личи как тук порите ми са по-видими, докато тази страна са по... така замазани. Сега е редно ето тази четка, която ви споменах, че е за бронзант, но аз ще се опитам да нанеса и даже много прилича на тази за пудра. Вижте, доста си приличат. Тази е малко по-заострена, което ще направи удобно да ми контурира лицето, като ще използвам продукта на Charlotte Tilbury. По принцип, използвам стикът на Lancome, който е фондютен за контуриране. Пекна слънце, така ще в светлината вероятно се промени. Но не открих четка, която да е от другерата и да искам да използвам за тази цел. И всъщност тази, която използвам за него, е точно, мисля, че другерина марка Morphe използвам за този стик. И сега нанасям продукта. Доста добре прилива. На мен ми харесва. Сега ще дам малко тук нагоре. И да, казах ви за моя лаптоп. Сега, ако това видео достигне до вас, може би няма да е абсолютно същото качество, като всички други видеа, които сте виждали, просто защото използвам друг компютър и съм толкова гениална да не си взема този път твърдият диск, обикновено винаги пътува с мен за такива ситуации, за да имам съхранени файловете или шаблоните на някои, например, графики, които излизат в видеото, но сега ги нямам, така ще се опитам максимално да доближа качеството на това видео до това, което обикновено правя. Но ако не е същото, се извинявам предварително. Четката, която ще контурира за мен, е на Avon. Тя не е чак толкова висок клас. Но ето ви пример за две четки, от които не се отказвам години наред. Това е тази на Real Techniques и тази на Avon, която в принцип е за руж, но аз използвам за контуриране. Винаги съм използвала бюджетна четка за контуриране. Имах една много любима на Aura. Но просто исках да сравня с ежедневните четки, които използвам, новите, които съм взела за това видео. Така че тук пак имаме леко читване. Та, да, както казах, всъщност тази страна ми допада повече от тази. Тази е по-плавна. Определено тази четка на нас е по-леко продукти. Но пък влиза много добре във формата на лицето. Но пак имате сравнение на две различни четки, които са с сходна долу-горе форма, защото и тази е така остричка. Но тази е някак си по-твърда, сравнено с четка на Essence. Тези на Essence са супер меки. Същата четка. Хубаво взимам от ружът. И сега нанасям. Много хубаво нанася тази четка, аз съм много доволна. Мисля, че това е четката, която най-много ще ми хареса от всичките. И така едно щедро количество руш. Да, както казах, в момента съм с лаптоп, който не е мой. И моят е по принцип геймърски, така че е доста по-мощен и много по-бързо експортва. А за този, който е само записане и реално само четене на някакви неща, изпращане на имейл. Като си отворя дори Photoshop, толкова бавно се режда и просто... Да, намирам огромна разлика и разбирам защо преди години си взех моят лаптоп, който имам. Тази страна няма да крия, ми харесва много повече от към руж и бронзан. Тази ми се види по-бледа. И да преминем на очния грим, ще направим вежите. Аз отново се върнах към тази помада на L'Oreal. И скоро ще видите в любими продукти. Искам това да ви питам как искате да видите последните видеа за любими продукти. Защото аз лично възнамерявам да направя 2-1 за ноември и декември. А за декември просто да ви пусна видеото с годишни любимци. Ако искате отделни видеа за ноември, отделно за декември и отделно с годишни любимци, споделете с мен в коментарите, но честно казано, не смятам, че ще приоткрия нещо чак толкова различно през декември. Обикновено декември по-скоро е месеца за мен, в който
си правя равносметка. Освен това са празници, много бързо минава този месец, така от тези, които са наситени с събития. Дори тази година да прекараме празниците вкъщи, съм сигурна, че ще мине неусетно този месец. За нас на помагата ще използвам от ето този комплект на EcoTools. EcoTools е друга марка, която използвах изключително много преди да премина на малко по-висок клас черки. И честно да ви призная, колкото и комплекти да си купувах техни, дори и мисля, че този комплект единични, те не са единични, двойни черки, съм го имала преди. Четките им за очи не бяха силата, според мен. Според мен четките, които са силни, те са тези за лице. И еквивалентът им, който е на четка на Essence, която използвах днес, ще ви го покажа на екран. Много хубава четка за насене на база на лицето. Но след време, като естествено натрупах четки, които са повече, се разделих с тези, които имах на EcoTools. Мисля, че имам една или две оставени в България. Но сега ми е интересно да ползвам този комплект. Защото освен, че тук имате 4 четки вместо 2, го взех на намаление и ми излезе около 15 лева, 7 нещо евро беше. И смятам, че е страхотно попадение като цена и количество. Но да видим сега как ще е качеството. Ще използвам ъгловата част за нанасене на помадата, като определено има разлика между четката на Цуева и тази на EcoTools. Аз лично много харесвам колко тънка е тази на Цуева. Да видим дали с тази четка ще бъде удобно за движите ми. Сигурна съм, че преди години използвах ъгловата четка от EcoTools за очна линия, бях много доволна. Така че и възлагам големи надежди. И съм сигурна, че сега може да се променили. Но имате си сигурност прилики от преди. Виждали се добре как нанасям. Доста леко нанася тази четка, моята помада. Харесва ми как нанася продукта. Тази помада идва с четка, обаче честно казвам, четка не е толкова добра вече. Когато я лансираха, беше много по-качествена четката, сега се променили качеството на тази част. Според мен добре се получи вещ от тази страна. Тази начава е по-детална. Много я харесвам за очна линия също нея, защото просто много фино нанася. Сега нанася много. Тази обхваща много по-малка площ от беждата ми и сега ще отнеме време. Честно казвам, тази вежда ми е обикновено вежда, върху която отделям повече време. Така че май не беше добра идея. Жалко, че сега няма да мога да ги използвам за очна линия, защото това също би било интересно. Все пак очната линия е по-различна. Тъй като тази част на другата страна на ъгловата четка много наподобява като плоскост MAC 217, ще използваме тези две четки, за да разберем как ще се получи нанасене на основен цвят и след това леко преливане. Има още една преливаща четка тук, но нея ще я тествам за нанасене в края на ъгъла на клепача по-тъмен цвят и има подобна сходна четка от другата половина от комплекта на EcoTools. И сега първо ще нанеса от тази страна. Нанасям се с тази 2017 на MAC, която е култов продукт. Освен четката на Цуева, имам една на Alverde, която няма нищо общо като форма и имитира ги двете, наистина, но просто е много по-слабичка. Не е толкова пухкава, няма чак толкова много косъмчета в нея. Но аз лично доста често използвам в ежедневието си, защото много красиво нанася продукт в сгъвката на окото. И в началото бях много скептично настроена към нея, защото просто не наподобява 217 на MAC, но е доста добра. Ако можете да я намерите, сигурно да ви препоръчам като по-бюджетен вариант за нещо в скъпката. Готиното на тези четки на EcoTools е, че се вижда винаги продукта, тъй като те са по-тъмни. Тази е малко по-твърда като допир на окото. Така, приближи се още, защото все пак нанасям продукт на очите. Ще използвам от същата палитра, която нанесох на лицето си. Тъмната част, та може да има синхрон с лицето и ще направя, и ще сложа цвята в сгъвката, няма да направя нищо, освен че ще сложа тук цвят. Как го нанасям? И според мен четката добре прелива. По-твърда е като усещане.
сякаш не ми се иска да натискам, но все пак са различни косъмчета. С тази четка съм свикнала да работя и просто и знам движенията, да речем. И вижте, доста повече обхваща от сенките. В принцип тя и с естествен косъм. Сега пък стана сивка във времето. Въобще, с времето в Холандия постоянно се променя. Ще тествам тази блендираща четка според бранда, защото пише тук има междуто инструкции, което е страхотно. На тези четки на Тева няма инструкции. Ще използвам тези два цвята, тук долу в тази малка палитра, потом ще взема от този и след това от този. Повтарям същото и с тази четка. И друго нещо не ви казах, ще има малко закъснение с някои от следващите влогове, защото част от влоговете са в лаптопа ми, други са на картата ми, на фотоапарата. Аз винаги снимам и с тази камера, и с другата, и накрая ги комбинирам. Даже за последният влог бях снимала и с телефон. Така че един влог ще закъснее и ще се опитвам да качвам видеа, които вече съм ви предлагала като идеи, като например това със сравнението с четките. Ако имате и други идеи, ще се радвам да ми напишете долу в коментарите. Ако не ги направя до края на годината, то със сигурност следващата година ще бъдат в канала. Винаги се радвам, когато получавам обратна връзка от вас и специално за четките ви определено ми давахте идея, защото си мислех като цяло просто направя грим с други рини четки, без да ги сравня с тези, които са ми в колекцията и са малко по-висок клас. Обаче сега и аз си правя една добра равносметка и откривам нови продукти. Честно да ви призная, тази четка е доста добра. Може би тя е по-добра за нанасене на нещо в сгъвката наистина. Но тази четка е супер мека. И според мен този двоен формат е страхотен за пътуване и определено ще си ги взимам тези четки с мен, за да ми спестят място. Така, сега мисля, че се поизравних страните и ще нанеса спирала и ще нанеса червило и ще се върна при вас, за да ви дам моите последни отзиви за четките, които тествах от дрогерията. Нанесох си останалите грим продукти, ще ви ги оставя и тях с всички, които съм използвала за днешният грим, за да може да видите кои са. Като цяло са ми фаворити всички неща, които в момента нося на лицето. И сега да направя равносметката за тези четки, които тествах днес и са от дрогерията. Според мен се справиха много добре, без една. Затова ще направя една класация от едно до последното място, т.е. имаме тук. Имаме 7 четки реално погледнато, но са 5, защото тези са двойни и честно казано от тях ми харесва просто единият край, не заедно двата, например при една комбинация. Но както и да е, на първо място за мен е четката за руж или бронзант, тази, която използвах за продуктите от тази страна. Изглежда великолепно, супер лесно ги нанесе, много хубаво се усеща на кожата. Честно казано тази за пудра е почти същото като идея, просто е по-обрана и аз бих продължила да използвам просто за нанасене на руж и тази за бронзант. За мен тази е най-голямо попадение от всичко, което тествах днес. Тази е по средата. 50 на 50 съм, дали си заслужава или не, според мен заложете на тази, която е за бронзант. Следващата по любимост ми е агубата. Според мен страхотно нанесе помадата, четката на Цоева определено има друго предназначение, това е за очна линия, не е толкова добра в нанасенето на помада за вещи и бих продължила да си използвам с тази, която в момента много харесвам на L'Oreal. Също така от другата двойка много ми хареса преливащата четка, смятам, че страхотно нанесе продукта. Не успях да дам шанс на другият край, просто защото не използвам такъв тип форма четка за нито една част от очния си грим, но според мен комплекта е хубав, дори просто 50% от него да харесате и удобен за пътуване, както споменах. И на последно място е четката, на която възлагах най-много надежди и това е тази за фондютен. Просто наистина не ми харесва базата как е нанесена с нея. Смятам, че тази половина
почти не изглежда различно с другата, която имам на лицето, като естествено води тази скула, но очният грим е много сходен на другият, който имам и просто ако четката за фоните тен имаше същата покривност почти, мисля, че никой не би направил разлика с двете половини. Не знам какво мислите вие, ще ви покажа близък кадър и малко по-далечен, за да видите продуктите как изглеждат в момента на лицето ми, но ще се радвам и да ми оставите в коментарите вашите любими четки, независимо от класът. Радвам се винаги на вашите предложения, идеи са за мен, какво да пробвам още и един положителен или негативен глас за продукти, за които, например, се чудя в момента, защото, например, години искам да тествам Sigma, но често казано си мисля, че са малко по-стар тренд и се появиха марки като Цева, които определено минаха като качество. Но ще се радвам на вашето мнение по темата четки и ви благодаря, че станахте до края на това видео. Ако сте нов зрител, абонирайте се за канала. Също ще се радвам да подкрепите, като харесате видеото. И това беше всичко за днес. Ще се видим много скоро в следващото видео. Чао!